Добър вечер, приятели! Радвам се, че отново можем да се съберем на поредна среща, която организира нашето движение. Както виждате, продължаваме тези инициативи на срещи с хора от различни политически партии, които имат ясно изразени позиции в българското общество. Днес наш гост е господин Румен Петков. Знаете, бивш вътрешен министър на Република България, понастоящем е председател на партия АБВ, която и в предния парламент беше и парламентарно представена. Днес той ще говори по две основни теми. Първата е енергийната карта на Балканите и възможностите за запазване на стратегическото положение на нашата страна на нея. И втората тема е свързана с така наречените Западни Балкани, където виждаме, че границите са просто едно условно понятие и се падат и се се слагат, който както се реши. Ами, предлагам да не губим повече време, да дадем думата на господин Петков, а след като той свърши своята част от разговора, ние всички ще можем да задаваме въпроси към него. Господин Петков. Благодаря ви. Значи, темата енергетика е фундаментална за България като държава. Не само от гледна точка на икономиката, но от гледна точка на географското ни разположение, от гледна точка на възможностите за стратегическо влияние на България в обезпечаване на енергийната сигурност, не само на Балканския регион, а на Европа като цяло. За да знаем каква е ситуацията днес, не бива да забравяме къде сме били, откъде сме тръгнали и какво сме направили. Тук съм се постарал да напиша цените на енергията, която Националната електрическа компания заплаща на отделните производители. М1 е Марица 1, М2 Марица 2, М3 Марица 3, АЕЦ ясно, ВЕЦ са общо водноелектрическите централи. Не една, не друга, като цяло, какво се заплаща в водноелектрическия сектор. Значи виждаме, това са цените, определени от КЕВР, на базата на договора, който Иван Костов подготви и подписва с американците, двете американски централи. Тук не е въпроса обичаме ли Съединените щати, не обичаме ли Съединените щати, обичаме ли Европа, не обичаме. Тук въпросът е наш български. Виждате, че на Марица 1 е 178 лева на мегават час. На държавната Марица 2 е 77 лева на мегават час. И на другата американска централа е 115 лева на мегават час. Нали, тази разлика е плащаме ние с вас. Технологията на трите марици е най-съща, инвестициите са близки, въглишният материал, с който работят, е един и същи. Какво диктуват тази разлика в цените? И това е престъпление на правителството на Иван Костов, защото то удря всички ни. Освен това, от договора, който Иван Костов подписва, ние с вас плащаме въглеродните емисии на Марица 1 и на Марица 3. Ние ги плащаме. Не ги плащат както Марица 2, нашата държавната електроцентрала си ги плаща сама, в резултат на което за 17-та година има повече от 600 милиона задължения, за 18-та година вероятно Борчевич ще отидат на 1 милиард и повече. Ние по силата на какво ще плащаме въгледвоокисните емисии на единицата и на тройката? И нито едно правителство не атакува този престъпен към българската икономика и към българския бит договор пред Европейската комисия.
Защото това е пар екселанс държавна помощ. Всичките се клеха. Всичките. Ще атакуваме в Брюксел, защото това е държавна помощ. Европейската комисия има всички основания да анулира тези два договора. Никой, включително тези евродепутати, не атакуват в Брюксел държавната помощ, която ние с вас осигуряваме от нашия бюджет, от бюджета на енергийния холдинг, да плащаме на Марица 1 и на Марица 3. Не. Разбирате, че тук става дума за 100 лева разлика на мегават час. За какво си говорим? И затова ние сме го казали като партия, че първата ни работа в следващия Европарламент е да се атакуват договорите. И това ще повлияе положително върху цената на енергията и за бита, и за икономиката. Защото вие го виждате какво е. То няма, това няма смисъл да се обяснява и да се анализира. То просто се вижда. Виждате каква е цената на енергията от атомната централа. Тя е близо 4 пъти по-ниска от тази. И си давате сметка, че ако не е цената на атомната енергия, цените ще бъдат убийствени. И за бита, и за икономиката. Така че това са неща, които са достатъчно сериозни и с които не бива да се спекулира. Ние под чуш натиск забавихме, всъщност не изградихме Южен поток, под чуш натиск спряхме Белене, под чуш натиск затворихме трети и четвърти блок в Козлодуй. Ние като партия АБВ правихме сега в събота един международен енергиен форум с много силна експертиза. Блокове тип трети и четвърти, които ние спряхме в Козлодуй, те имаха още 10 години живот. Унгария и Финландия, подчертавам Финландия, си ги експлоатира тези 10 години и преди 2-3 години удължиха живота им с още 20 години. Нали разбирате, ако имахме още 2 реактора в общия обем на енергия, колко щеше да бъде положително влиянието върху ценообразуването за бита и за икономиката. Но тогава тотално безгръбначие от госпожа Кунева и Соломон Паси, затворихме трети и четвърти блок, ударихме енергийната система като цяло, финландците и унгарците си защитиха интереса, без пазарлъци, без дзяпане, без крякане, удължиха си живота 30 години повече от нашите трети и четвърти блок. Същия тип, абсолютно. И ние какво постигнахме? За отделния български гражданин и за икономиката. Просто ударихме цената. Ударихме тавана с цената. Днеска ситуацията можеше да бъде много по-различна. Ако не бяхме спрели Белене, това е по принцип в Южна България, като говориш за Белене, тъй като ако не занимаваш с Белене сега, затова ви занимава, защото е 54 лева цената на мегават. Днеска първи блок на Белене ще да бъде въведен в експлоатация. И другото голямо престъпление в енергетиката ни е газопроводната система. Не знам колко от нашите сънародници вече си спомнят как Иван Костов не допусна изграждането на Син поток. Нам дали си спомняте 96-та, 7-та, 8-та година вървяха дебатите. Тогава Черномир един лека му пръс идва в България, пое си ангажимента. Костов и една шайка негодници около него обясниха, кой ще строи газопровод по дъното на Черно море. Това не може да стане. Турция си построи газопровода, снабдяват си директно Турция, а ако ние го бяхме направили, ние щяхме да продължаваме да държим контролния снабдителен пакет за Турция. А там увеличението на количеството газ, който се консумира, е в пъти на петилетка. Поради силната индустриация на страната през последните 13-14 години. Значи изтървахме Син поток, изтървахме Южен поток, а ние от АБВ се бяхме постарали, бяхме извадили всички изказвания от Радан Кънев до баща му. Иван Костов имам предвид. Как турски поток е спекулация,
как Ердоган и Путин лъжат, как няма да има турски поток, как това е неизгодно. Направиха си турски поток. Подчертавам още веднъж газ, която можеше да минава през България за Турция и да печелим от транзитни такси. Сега ние ще плащаме транзитна такса за доставка на руска газ в България. Имаме 50 и повече годишно сътрудничество между Булгаргаз, Булгартрансгаз и Газпром и Газпром Експорт. Първо, трасето се удължава с 300 км и второ, плащаме транзитна такса на Турция. И какво постигаме? Ако се види каква е цената на газта, да вземем само България, Румъния, Гърция. Три страни членки на Европейския съюз. В България доставната цена, не говоря за тая, на която плаща потребителя, независимо дали е стопански субект или е битова консумация, семейна консумация, е 22 евро на мегаватт час. С един доставчик. Руска газ на тръбата. В Гърция е 27 евро на мегаватт час. Като там има диверсифицирана доставка. В Румъния е 27 евро, около, малко под 26, примерно и 7 на мегаватт час, при положение, че има 10 милиарда кубически метра годишно собствен добив. Ние сме за това, нека да има диверсификация на доставките на газ. Но тази диверсификация да има пряко отражение в цената. Да е на конкурентен принцип, да е на конкурентна основа. Аз искам да доставям в България, но ще я достава на по-добра цена, отколкото ми я дава Газпром. А иначе ние да се задължим да купуваме на някого скъпата газ, защо трябва да го правим и кой ще я плаща? Аз съм предложил. Светослав Малинов, като е голям привърженик на диверсификацията и на енергийната ни сигурност, да си купува тока за вкъщи от Марица 1 и Радан Кънев. Да си купуват гъста, ето има терминал в Гърция, в който карат втечнена газ. Да си купуват оттам гъста. Преди 20 дена с така голяма парадност доставиха първия от най-големите танкери да го разтоварват там. 30 евро на мегаватт час, при положение, че ние взимаме на 22. И голямата битка на България сега, и тук, като говорим за европейска солидарност, като говорим за европейска общност, ние трябва да искаме подкрепа на комисията. Защото това е европейски интерес да доставим пряка газ от Русия за Европа. Спестяваме първо 300 км удължаване на маршрута и второ една такса, която плащаме на трета страна. Що? И на този енергиен форум, който правихме в неделя, бяха посланниците и на Македония и на Сърбия. Много силна подкрепа за нашата идея. Имахме среща с австрийската посланничка преди месец и половина. Тя също подкрепя идеята, т.е. Австрия подкрепя идеята за пряката доставка, защото това рефлектира върху цената. Мисля, че е излишно да се убеждаваме в това нещо. Но трите големи престъпления са затварянето на трети и четвърти блок, продажбата на Марица 1 и на Марица 3 и пропускане на възможността за пряка доставка на руска газ за България. И от тук нататък е престъпното нехайство на правителството или неспособност, трудно ми е да го определя, в преговорния процес с европейските институции за бъдещето на въгледобивния сектор като цяло и на производството на електроенергия от въглища. И това е въпрос, който удря пряко Стара Загора. Аз слушах министърката как обясняваше, че сега тук ще направим една програма до 2050 година. Ами, 1 мегаватт час и 1, и 2, и 3 дава 1,4 тона въгледвоокис. 1 тон въгледвоокис сега вали около 25 евро.
Като видим, Марица 2 произвежда 7-8 милиона тона. Как ще ги платим? И как се отрази това на цената на тока? Оставям на страни, че 7-8 милиона тона произвеждат Марица 1 и Марица 3, които пак ние плащаме с вас на собствениците на двете централи. Какво правим? Тоест България трябва да има ясно формулирана енергийна политика във въгледобивния сектор и във въглишните централи. И тази политика трябва да има ясни измерения и ангажименти. Ние имаме още 40-50 години ефективна възможност да използваме като цяло находището в региона и ефективната работа на Марица 1, 2 и 3. Означава ли, че сме готови като общество да зачерпнем 6 до 8 хиляди работни места сега? Защото това е хоризонта е 25-та година, който ни удра по главите. Как е възможно Полша да си договори хоризонт до 35-та година, ние да си договорим до 25. И кой не защити нашия интерес? Нашия интерес не го защитиха евродепутатите и нашия интерес не го защити правителството. И още един пример давам и с това приключвам с енергетиката. Преди, може би месец, на вечерието на Коледа, да речем, Европейския парламент гласува в подкрепа на изграждането на Северен поток. Ние, нали всички, казваме, че искаме пряка доставка на руски газ за България и оттам за Европа, защото е много по-евтино. Казах вече аргумент. Всички български евродепутати, нито един от тях, не подкрепи изграждането на Северен поток. Кой утре ще и да търси подкрепа от Германия? И не само от Германия, и Франция, и всички заинтересовани по трасето. Кой? Сергей Санишев и Георги Пирински не участват в гласуването. Другите двама се въздържат, всички останали са против. Т.е. нито един не е подкрепил изграждането на Северен поток. И утре ние ще искаме подкрепа за пряката доставка на газ. Кой да ни подкрепи и за кого да ни подкрепи? Като или блестим с отсъствието си, или гласуваме против един икономически интерес. Ние много пъти сме казали, сме против двойните стандарти. Меркел излиза и казва, за нас това е икономика. За нас това е социално-икономически въпрос, изграждането на Северен поток 2. А за нас какво е? Само, че ние не се ангажираме с българската кауза, защото в случая това е българска кауза, и после чакаме някой друг да се ангажира с нас. И кой той е дето да дойде, че сме много хубави. И другия въпрос, както беше формулиран, за Западните Балкани и за ситуацията с Македония, новото име и така нататък. Аз ще разделя нещата на две. Първият въпрос е свързан с Косово. И този въпрос ние някакси като общество и като институции, като правителство, като Народно събрание, като президентство, го бягаме от него. А този въпрос ще ни удари по главите много силно. Значи по силата на позициите в Организацията на Обединените нации, в Съвета на Европа, Европейския съюз, НАТО, много ясно е казано, че Косово няма право да изгражда своя армия. В началото на декември премиера на Косово обяви, че започват изграждането и структурирането на 5000-на косовска армия. Всички подскочих. Европейския съюз каза не, Европейската комисия каза не бива, НАТО каза не бива. Деня, в който НАТО казва не бива, Съединените щати участват във въоръжаването на косовската армия с бронетехника. Е, кое е това? И всъщност ние в къв съюз участваме. Значи съюза взима едно решение и един член от съюза си прави каквото си иска. Само, че ние така направихме преди 7-8 години с арабската пролет и на нас ни додоха 10 милиона гости. Сега Косово. Значи, трябва да кажем, че това е престъпление към сигурността на Балканския регион. И трябва да реагираме много остро.
За съжаление, правителството си мълчат. Голяма част, с изключение на Германия, почти всички останали европейски държави просто си премълчаха. Второ, непосредствено преди нова година, правителствата на Косово и на Албания обявиха, че изграждат общи гранично-пропусквателни пунктове, което е първа крачка към сваляне на границата. Не искам да влизам в така анализ на ситуацията в Косово, има ли организирана престъпност, има ли производство и разпространение на наркотици, така нататък. Контрабандът, не влизам в тази тема. Но има принципи на изграждане и структуриране на европейската система за сигурност. Шенгенска информационна система 1 и 2. Това са бази данни, които трябва да бъдат гарантирани. Една от причините да се изтъкне аргумента, че България и Румъния няма да влязат в Шенген, беше това, че не бяха гарантирани външните граници и контролно-пропускателните пунктове. Е, сега като поема ангажимент Албания да изгражда общи контролно-пропускателни пунктове с Косово, какво правим? И Албания ще става ли член на... Тя е член на НАТО, ще става ли член на Европейския съюз? Още може ли да се води такъв преговорен процес при такава декларация? Тоест ние имаме ситуация реална, без да се плашим тук и да се насъскваме, на Балканите предвоенна ситуация. И тя не е само между Косово и Сърбия. И не бива се заблуждаваме. Само че ние като ги премълчаваме тези неща, си мислим, че ни подминат. Няма да ни подминат. И проблема с Македония. Грешките на българската външна политика и на българската държава с Македония не са от вчера. Те са от 44-5 година. Те са от 30-те години на миналия век. Натрупвани са 40-те, 50-те, 60-те години са натрупвани с наслагване и така нататък. И никой не бива да се затваря очите пред истината. Но това, което се прави през последните няколко години, е престъпление към нашата история. Значи, какво означава тестването на името Илинденска Македония? Сега си обясняваме тук и на запад от тук, какво е Илинденско преображенското въстание, мисля, че е обидно. И някой казва Илинденска Македония. Северна Македония. И тогава реагирахме само ние от АБВ. И ходихме при министър-председателя и обяснихме защо не бива така. Северна Македония. Пиринска Македония, коя Македония? И Благоевград къде е? Северна Македония, та Северна Македония. Оставям настрани напрежението в самата Македония, оставям настрани напрежението в Гърция. Това е географско и историческо посегателство върху нашата история. Даже не искам да коментирам спекулациите с големи наши имена. Има едно перверзно издание, съжалявам за израза, на Димитър Талев, което е съкръщавано, за да няма вътре имена на български градове и да се обясни как това е един от големите македонски автори. Има един спорен въпрос според наши историци. Предполагам, част от вас са видяли в последния прочит на Конституцията на Македония. Там са изредени роми, власи, всякакви, като малцинства. Няма българи. Спекулативният прочит е, ние там сме мнозинство, що трябва да ни пишат в малцинствата. Но аз не мисля, че това е държавническото. Казвам мое мнение. Това не е мнение на партия АБВ. След като нас ни няма удостоверени в Конституцията, друг е въпросът, че ние сме отстоявали тезата, че сме един народ в две държави. Значи утре на какво основание отиваме и им казваме, и тук пипат граждани на Румен, защото е с българско самосъзнание. Той казва, ми Конституцията няма. И ние не сме искали да има. Македонският посланник ни беше
гост буквално в навечерието на коледните празници. Той си го каза, човека, изрично. Поставяте въпроса, че държите да бъдете отразени в Конституцията, няма никакъв проблем. И ние ще плащаме години наред за това си безхаберие. Нашия договор с Македония е 4 страници. В който договор бъка от добри намерения. Гърците направиха един договор, от който няма мърдане. Ние нямаме една клауза в този договор, който да защитава нашата история. Една! И отиваме, бяхме с президента Първанов, още няколко от колегите, госпожа Заячка, професор Халачев, при министър-председателя, беше един от заместник външните министри, шеф на кабинет, така, и им казваме, вие не разбирате ли, че след като сега не поставяте въпроса за гаранциите за нашата история, утре няма да има кой да ви слуша, няма да има защо да ви слуша. Абе, дай първо ги приемем в НАТО. И лучше ги приемем в НАТО и после като кажем, бе, Илинденското въстание е наше въстание, къде се слагате вие? Той ще каже, ми нали ти има прие в НАТО с тезата, че Илинденското е наше, кой иска се от нея? Тоест, ние си причиняваме в морално-етичен, в политически, в исторически план едни удари на собствената ни история, на собственото ни достоинство, които не могат да бъдат обяснявани. И няма парламентарна партия, която да реагира. Та ВМРО-та, НФСБ-та, аз съм го казал, те ни са обединени, ни са патриоти. Абревиатурата ОП трябва да бъде гледана като ограда и паспорт. Но тогава, когато ние не искаме да защитим нашата си история и нашия национален интерес, няма какво да се чудим, защото другите не искат да ни погледнат. Така че това са серия от неща, които не могат да ни тревожат и ние не ги ли видим такива каквито са, но като развитие. Защото пак казвам, аз съм убеден, че голяма част от сънародниците ни няма да си спомнят за Син потоп. И как ние го отказахме, защото ние го отказахме Син потоп. Правителството на Иван Костов отказа Син потоп. Как затворихме трети и четвърти блок в Козлодуй. Как не се преборихме за пряката доставка на газ. Как не направихме процеса Белене необратим. И аз заради това съм ги написал цените, за да се вижда. Защото е тази цена е с два реактора. Ами ако бяха четири, какво щеше да бъде влиянието върху микса? Съвсем друго. Само, че ние ги затворихме тогава, ние правихме протести. Така или иначе, правителството на Симеон Сакскобургготски ги затвори. И сега това безумие го плащаме всички ние. Не знам доколко съм бил ясен. Всички случаи мисля, че сте чули какво казвам, защото се стремях да бъда поне чут. Дали съм бил разбран, ще кажете вие. Благодаря за времето. Сега нека пристъпим към въпроса към господин Петков. Има ли някой, който иска да попита или да се възползвам от позицията си на водещ и да задам един от първите въпроси към господин Петков. Буквално преди няколко дена приключи една знакова визита, първа за последните 5 години в столицата на Сърбия, Белград, на господин Владимир Путин. Там бяха подписани множество споразумения, които целят инвестиции в инфраструктурата на нашата западна съседка, както и беше заявена категоричната гаранция на руския президент, че през територията на Сърбия ще се транзитира руска газ. Господин Петков, това по какъв начин засяга нашата страна и можем ли да бъдем спокойни от едно такова заявление на руския президент, че
гъста ще мине през нашата западна съседка. Ами това ще мине през нашата западна съседка, няма никакво съмнение. Въпросът е откъде ще стигне до нашата западна съседка. Защото ако стигне през България е едно. Независимо от 300-та километра и таксата, която ще плащаме транзитната на Турция. Ми ако мине през Гърция отдолу, какво правим? Аз защо се притеснявам? Значи, едната от причините, давай да вкараме Македония в НАТО, е да бъде обградена Сърбия от всякъде от натовски държави. Какво ще постигнем по този начин, не знам. Но ние от АБВ преди половин година казахме, че политиката на Булгартрансгаз съдържа елементи, които навяват разсъждения за тежки корупционни практики и действия на Булгартрансгаз, които ще доведат до оскъпяване на цената на гъста, която ще плащаме ние. Значи, единият пример е Лозенец-Недялско. Там се печели със срок, забави се една година изпълнение, изключително скъп газопровод, може би няма по-скъп в Европа. Забави се с една година, никой не потърси сметка на изпълнителя. Второ, там се печели, като е заложено в проектосметната документация, че тръби ще бъдат немски. Аз твърда, че те са китайски. Аз не казвам, че са некачествени. Но казвам, че има голяма разлика в цената, която отишла в джоба на изпълнителя. И казвам, че има нарушение на правилата, при които този изпълнител печели процедурата. Правят се няколко компресорни станции, един път изградени преди 4 години, сега се правят ремонт. И това оскъпява като цяло цената на гъста, защото Булгартрансгаз е структурата, която доставя газ до всички нас. И това, което вашия въпрос всъщност най-силно безпокои, е, че ние навлязохме в ангажиращата фаза 3 от процедурата Open Season. Това означава заявка за газодоставки на вход Турция България и на изход България Сърбия. И процедурата, която се проведе буквално вчера, се провали. Защото нямаше достатъчно заявки. Ние ако си не даваме сметка, че оставям на страни, че лъжим себе си. Значи този газопровод Лозенец-Недялско, за който ви говоря, той се строи една година е само забавено. Той е 10 км. Сега трябва да построим 500 км до Сърбия. Да ги сложим 400. И ние сме поели ангажимента, че тези 400 км ще ги построим за няма една година. Защото януари свърши. А ние сме казали, че на 1 януари 2020 година въвеждаме капацитета по Турски поток с пренос. Как да стане? И някой може ли да излезе и да каже, да, ние имаме строителния потенциал, който ще изгради тези 400 км? Аз съм говорил със строителната камера. У никой от тях не усетих убедеността, че мога да построим такова нещо за една година. И този, който сега поеме ангажимент, ще вкара такова трасе на 1 януари следващата година, той поема ангажимента всички ние да плащаме безумието му. И ще го плащаме на Газпром. Предполагам, спомняте, имаше едни министри, дето обясняваха как ще напредаш им Газпром, как така, как иначе. Газпром си ни осъдиха, взеха си парите, тези Атомстройекспорт си ни осъдиха, взеха си парите. Сега, като поема ангажимент, че транслираме по новоизграденото трасе, нали, да е ясно, че няма как да транслираме, да е ясно, че плащаме. Защото който се покаже на 2 януари до година със съдебен иск срещу нас, ни е отвел от всякъде. Сега влизаме в следващите две процедури. Значи на 20 януари се оказва, че сме изправени пред неуспешен пазарен тест на етапа с обзързващите оферти.
три компании се явяват, от четири предварително заявили интерес и сега какво ще направим? Ще дигнем периода на заявки от 15 години на 20 години, защото Булгартрансгаз няма друга стъпка, с която може да привлече други участници и ще намалим цената. Ние тая цена ще я намалим. Само, че някой от тези левенти в Булгартрансгаз направил ли е сметката, ние досега транслираме, да го кажем, 18-20 милиарда годишно. Сега Гърция ще си вземе от Турция директно. Няма нужда да обиколи цяла България, за да отиде и да плаща едни огромни транзитни такси. Само ние нямаме акъл да плащаме на Турция гъста, която ще вземе от Русия. Значи падат доставките за Гърция, падат доставките за Турция. Какъв обем ще имаме ние? Една предварителна сметка сочи, че от втората тръба близо 16 милиарда кубически метра. Най-добрият случай ние ще имаме възможност да транслираме 12. Тоест имаме априори в началото на преговорния процес минимум, в най-добрия случай за България, 30% спад. Така че вашия въпрос, за съжаление, е повече от основателен. Само, че въпроса го задавате вие, след като 7-8 години никой не си го зададе в Министерството на енергетика. Никой не си го зададе в Булгартрансгаз. А се строиха едни изключително скъпи съоръжения, които плащаме всички ние. Аз съм, впрочем, много впечатлен от това, че когато за пръв път представихме преди 6 месеца този анализ, какви безумни пари сме хвърлили за строителството на два газопровода, почти никъде. Почти никъде. Не коментирам кои са изпълнителите, не коментирам колко пари са завлечени. Но има неща, които са въпроси на национален интерес и на обществен интерес и на национална сигурност. Когато строиш компресорни станции през 3 години, едни и същи компресорни станции, те елементи в Булгартрансгаз, те трябва да си дават сметка, че срещу нас имаме сериозни партньори. И в Сърбия, и в Гърция, и в Македония, и в Турция. Те виждат какви пари пилеят. И за това цената на крайния потребител на газ в България, при много по-ниската доставна цена на газ, е почти същата като тая, която плащат в Румъния и в Гърция. Що? Защото с такива безумни проекти ние я оскъпяваме. И ако българската държава, правителството на първо място, не разбере сега, че трябва да иска подкрепата на Европейската комисия за пряка доставка на газ, нищо не сме разбрали. И ще си бъдем като с трети и четвърти блок, ще си ги затворим трети и четвърти, сега си купуваме руската газ. Няма да я купуваме от Турция, защото поне Газпром подписа с Турция договор, в който се казва, че по втората тръба се транзитира. Иначе политиката на държавата Турция, специално в газовия сектор, е такава, че Турция купува на вход и продава на изход. И добре, че поне този елемент от нашия и тези след нас, и пред Сърбия, Унгария и така нататък, интерес беше защитен от Газпром. Той не беше, той е защитен въпреки бездействието и безумието на нашите власти. И пак казвам, със яд го казвам. Въпроса го задавате вие, а не Булгартрансгаз. Така и така сме на енергийната тема, господин Петков. Какво бихте казали за бъдещето на атомната ни централа в Белене? Към момента официалната позиция на правителството е, че се търси стратегически инвеститор за изграждането на тази централа. Смятате ли, че е уместно да търсим някой друг да изгради тази централа и той да печели от нея, а не българската държава, която при една евентуална авария е длъжна да поеме разходите по нейното неутрализиране? Значи най-силното решение е държавата, централата да е държавна. Преди, може би, 4 или 5 месеца беше организиран изключително сериозен форум с много силно
международно участие и експертиза. Участваха представители от Великобритания, Франция, Германия, почти целият Европейски съюз, разбира се, Китай, Египет, които изграждат нови ядрени мощности, Финландия и така нататък. И там един от британските експерти аргументира защо най-доброто решение за нас е централата да е държавна. Неговите аргументи, не си спомням името, но той е бил министър на енергетиката на Великобритания. Първият аргумент беше, че кредита, когато го тегли държава да изгражда такъв тип мощност, е при много по-изгодна лихва, отколкото когато се тегли от компания. Независимо каква е тази компания. И втори аргумент е това, който вие казвате, че това е мощност, която се изгражда на територията на конкретна случая нашата държава и всички аварийни стъпки и действия остават ангажимент на държавата. Още повече интереса, който проявяват Македония и Сърбия сега да заявят в дългосрочен план изкупуване на електроенергия от централата, всъщност гарантира нейното финансово бъдеще. Това е и позицията, която ние като партия имаме във времето, че най-доброто решение от гледна точка на обществения и на държавния интерес е изграждането на държавна централа. Но въпреки това, аз си мисля, че трябва да се предприемат всички възможни стъпки да се стартира проект. И то да се стартира по начин, който го направи необратим. Защото в върховите моменти на напрежение декември и януари ние имахме проблем с ток. Като държава говоря. И ако ние не преминем към изграждане на нови мощности, този проблем ще се засилва. Не бива да има никакво съмнение. Така че изграждането на нова ядрена мощност в страната е повече от задължително и от гледна точка на ценообразуването, което нарочно съм написал пред вас, за да го вижда всеки, и от гледна точка на друго развитие на икономиката и образователната ни система. Тук не става дума за Северна България, за Южна България, кой откъде е, от Плевен съм, не го крия. Тук става дума за икономиката на България. Ако започне изграждането на Белене, това означава кабелния завод в Бургас да бъде натоварен три пъти повече от мощностите, с които работи сега, за следващите 10 години. А това са работни места, това е ниво на заплащане и така нататък. Давам само един от примерите. Тоест, въпросът не е на географското ситуиране на централата, въпросът е на възможност за икономическо развитие на страната като цяло. Оставям настрани, че това ни поставя в съвършено различна ситуация, като тежест, като авторитет на държава, която гарантира енергийната сигурност на Европа. През дните преди Нова година и след Нова година стана така силно дискутирана темата за закупуването на нови бойни самолети за нашата авиация. Сега всеки непредубеден наблюдател на събитията веднага забелязва, че има едно силно разминаване между това, което поставя като финансова рамка и изискване към производителя парламента и това, за което пак този същия парламент даде мандат правителството да преговаря. Ако може един коментар на тази, меко казвам, странна ситуация, господин Петков, да направите. Не, тя не е странна, тя е скандална. И тук повтарям още веднъж, няма никакво значение кое-кво отношение има към Швеция, към Франция, към Щатите, към Русия. Никакво значение. Въпросът е принципен. Нашия парламент, както съвършено уместно отбелязвате, приема правила. 7.
От тези 7, 5 са нарушени. От офертата, така да го наречем, която внасят F-16. Оставям настрани, че това е самолет, общо казано мой набор. Това не го и коментирам. Бил с нова авионика. Двигател, шаси, тяло, няма промени. Правилата и е посочено в доклада на министъра на отбраната и министъра на икономиката, нарушенията. Аз съжалявам, че не нося доклада със себе си. В доклада двамата министри казват, че процедурата е против правилата на Министерството на отбраната. Че с еди кое си действие се нарушава закон на България. Че с еди кое си предложение, например Швеция предлагат две опции на заплащане. 5-годишно разсрочване и 10-годишно разсрочване. Докато в случая с Съединените щати, днеска се подписваме, утре плащаме. Цялата сума. Това е такова самоунижение институционално, което не може една претендираща за демократична европейска държава да допусне. Второ, ние сме държава, която е направила своя избор, член на Европейския съюз. Ние приемаме правила, с които елиминираме Рафал. Френски самолет с добри качества. Аз не казвам този самолет или оня самолет. Но ние елиминираме от участие в търга, поне не са нагли. Те виждат, че не се вписват в тази рамка, която българския парламент е задал и заради това не кандидатстват. Ние елиминираме Eurofighter. Тоест, ние елиминираме две европейски марки, които са не просто на въоръжение в НАТО, които са с много така сериозен потенциал. И шлепваме Грипен. Впрочем, три от държавите членки на НАТО са въоръжени изцяло с Грипен. Ние от АБВ не сме за тези или против онези. Ние искахме анулиране на процедурата. Изпиране на процедурата. Защо? Защото според ръководството на Министерството на отбраната, ние в момента имаме минимум 40 самолета, които могат да бъдат дигнати във въздуха с много по-малко пари. И останалите пари до 2 милиарда да бъдат вкарани в битката с демографската катастрофа, да бъдат вкарани в инвестиции в високи технологии, да бъдат вкарани в производство. Държавата да най-после да създаде този свой инвестиционен фонд. И няма никаква пречка тези самолети да летят и да обслужат нашата национална сигурност. Кво ще направим с 8 самолета? Кво ще пазим? Не се брали ще пазим? Свети власи, кво ще пазим? България до 90-та година имала 300 въздухоплавателни средства, от тях 136 самолета, в това число транспортните. Сега ще изхвърлиме ни пари, като освен това, ние ги купуваме от нищото. То няма завод в момента F-16. Те го местат от този щат в другия щат, ма кога ще се монтира, кога ще започне производството? Преди нас има ли други, които са заявили, че си купуват този самолет? Тоест, един от параметрите, които грубо се нарушават, е времевия порядък на доставката на самолетите. И това не смущава нито Министерството на отбраната, нито правителството като цяло, нито Народното събрание. И го казвам да е ясно, че това става практика. В момента се гледа изборния кодекс. Значи, какъв е аргумента да променим правилата, за които вие правилно поставяте въпрос? И че тези правила не отговарят на онези възможности. Значи, ние не приемаме закон, защото тези правила са със силата на закон. Не приемаме закон, който искаме да спазим, а приемаме нещо, което после ще нагаждаме според ситуацията. В изборния кодекс се прави предложение да се отмени забраната в деня за размисъл и в изборния ден да се обявяват нагласите на избирателите.
което е груба възможност за манипулация на избирателите. Защото няма никакви правила. Кои са социологическите агенции, които могат да го правят на базата на екзит пол ли ще бъде, как ще бъде, или прави фирма му и опилата, и той излиза и казва, АБВ с близо 99% доверие пред обществото и ще спечелят с малко под 100. Защото аз ако изляза, аз това ще кажа. Какво да кажа друго? Правилно, разбира се. И аргумента да се промени този изборен кодекс е, че не се спазва. Ми що не разрешим тогава употребата на наркотици? България има ли наркомани? Има ли хора, които употребяват наркотици? Има. Значи и тук се нарушава закона ми да разрешим употребата на наркотици. Да легализираме проституцията. Има ли проститутки? Има. Що не легализираме проституцията? Готов съм да споря. Извършват ли се убийства в България? Извършват се. Ми що не разрешим убийствата? Нали, те са също в нарушение на закона. Като се нарушава закона, да, адаптираме закона към населението. Извършват убийства, ми да разрешим убийствата. Тоест, това е, когато ти променяш правила, защото не се спазват, когато променяш закон, защото не се спазва, ти казваш на обществото, че няма държава. Нищо друго не казваш. Няма държава, няма държавни институции, които са в състояние да гарантират спазва. Насякъде има аномалии, насякъде има такъв тип престъпления. Но вместо да го квалифицираш като престъпление, ти казваш промена закона, защото той се нарушава. Така че избора на самолет е, как да кажа, посегателство върху достоинството на българските институции, удар върху достоинството на българските институции и една много ярка демонстрация на слугинаж, какъвто не съм човек, който бих се ангажирал да споря с историци. Не ми е там силата. Но аз мисля, че такъв брутализъм не е имало и през периода 44-89 година. Такъв брутализъм, такава наглост. Това тук е ярък израз на наглост. Но по този начин да бъдем, как да кажа, и аз разбирам да се водят някакви разговори на сериозно ниво. И тук идва заместник държавен секретар, което означава заместник министър на външните работи. Прие го президента, прие го премиера, приеха го вице-премиерите. Малко трябва да имаме самочувствие на 1300 годишна държава. Какво означава да... Същия период, в който господин Саливан беше тук, в Вашингтон беше заместник министър на външните работи на Гърция. Заместник министър. Беше си прият от държавния секретар на Съединените щати, беше си прият на най-високо ниво в Конгреса. И така. Когато ние се самоунижаваме по този начин, дошъл някакъв трета ръка чиновник. Да го уважат, да си говорят с него, ма да си говори неговото ниво. Господин Петков, да запазим още малко фокуса върху нашата страна. В първата половина на декември по едно от националните радиа имаше едно, за мен поне, силно притеснително изказване на една жена, бивш преводач, бивш дипломат, не знам дали в Полша за уголовно престъпление не съдиха, там за някаква козметика. Сигурно се сещате, че става въпрос за госпожа Елена Поптодорова. Сега тя каза, че според нея баланса на силите в Черноморския регион е силно нарушен и основен виновник за това е Руската федерация с анексирането на Кримския полуостров. И според нея, не знам в какво качество точно на военен експерт или нещо друго, според нея, за да бъде възстановен този баланс, било редно Съединените щати да разположат военно-морска база в Черно море и пак според нейното компетентно виждане
Град Варна бил идеална локация за една такава база. Вие смятате ли, че едно такова публично изказване на един бивш дипломат трябва да бъде притеснение сред българската общественост? Мисля, да. Но да се върнем към Крим. Един от водещите американски политици и експерти излезе с една статия по същото време, след конфликта поредния Украина-Русия. Казвам първо Украина, защото Украина беше агресиращата страна. Украина изпрати корабите в чужди води. Нали, по това няма съмнение. Но като говорим за Крим, преди малко говорихме за Косово. Косово как реши да се отдали от Сърбия? Да е имало референдум? Не е имало. Но се отдели от Сърбия. С зоологическата подкрепа на цялата натовска общност. В Крим проведе ли се референдум? Проведе се. Значи, нека да не считаме, че живота е почнал днес. Аз по принцип съм против военни решения, включително това с Крим. Но там имаш референдум. Защо налагаме двойните стандарти? Значи, обособяваме една държава без референдум, без допитване, без нищо. На сила слагаме граници и в последствие виждаме развитието. Утре ще направят армия, други ден ще се свалят границата с Албания, Велика Албания ще бъде на дневен ред на Балканите и така нататък и така нататък. Там, при проведен референдум, казваме не. Добре. Там събитията ще се развият. Ние от АБВ, след като Тръмп обяви, че щатите ще напуснат ядрения договор, говоря за 80-те години, за премахване на ракетите с малък и среден обсек. Ние от АБВ казахме, нека българският парламент сега да каже, че първо настояваме този договор да бъде продължен и второ, казваме, че на територията на Република България няма да бъдат изграждани допълнителни военни формирования и разполагани нови мощности. Защото аз съм склонен да подозирам, че в случая с устата на госпожа Поптодорова говори друг. И това се казва като тестване. То някак си потъна. Въпросът беше как ще го приеме широката публика, ще реагирали, ще са раздразнени, са възмутили. Разбира се, че няма го направят във Варна. Ако някой иска да прави военноморска база, той ще иска да направи Фатия. Варна къде да сложим? В Слънчев бряг ли? Къде да сложим тази военна база? Ти имаш готово, изградено съоръжение, каквото е базата до Бургас, Атия. И затова България, българските институции трябва да кажат на наша територия, на Република България, няма да се изграждат нови военни структури, формирования и да се разполага въоръжение. Независимо от това какъв е неговия происход. А относно тези братвежи, че е нарушен баланса в Черно море, Черно море е Турция. Коя е най-голямата армия натовска в Европа и Азия? Турската. След американската е турската армия. България и Румъния на коса членове? Да не са членове на плод зеленчук? Нали сме членове на НАТО и ние? И какво му е нарушено на баланса? Или всички ще искаме да агресираме Русия и си мислим, че те ще седат като по времето на Борис Николаевич. Няма да седат като по времето на Борис Николаевич. И това е повече от логично. Защо ни от АБВ казваме, санкциите срещу Русия трябва да паднат веднага. Ко сме наказали Путин, съсипали сме му обедното меню, или сме наказали Сергей Лавров или Медведев. Що трябва да наказваме руския народ? Що трябва да наказваме себе си? Защото КНСБ преди 3 години излезе с един анализ. Колко стотин милиона долара губим ние? Селско стопанство, лека промишленост и така нататък. Тук
предполагам, повечето си спомняте. След като Филип Димитров съсипа нашето селско стопанство, ние загубихме руския пазар. Много трудно се връщаме там. Оставям на страни, че последните 3 години те всъщност си гарантират собствено производство. Хляба, картофите, имат проблеми с месото. И част от плодовете и зеленчуците по понятни причини, географията на. И може би да отидеме към приключване, ако няма някакви въпроси, като говорим там за атмосферните условия. Нали, коре в Сибир, двама руснаци ловат риба в... Нали, пробили дупката и ловат риба. Единият с шапка, другият без шапка. И то с шапката вика, но не без шапката, не е ли студено, минус 4 градуса. Той му вика, студено, миналата седмица, като бех тук за риба и бех с шапката, един ма питаше, пиеш ли водка, и аз не го разбрах, какво ма пита. Нали, там има такива географски особености, не породени непременно от водката, но при тях с плодовете и с зеленчуците проблема, производството имам предвид и задоволяването на вътрешния пазар е предусловен в някаква степен и форма. Но когато ти излъчваш агресия към една държава и към една общност, не може да очакваш, че тя ще тъне в ръкопляскане. Да. Аз имам не толкова въпроса, ми. Да, от въпроса. На всички е ясно, че България беше разсипана по план. На всички е ясно, че решенията, които се взимат от така наречени парламент, те не се взимат от там, те се взимат от едно друго место. На всичко това е ясно. Те хора, които са в парламента, не са прости. Те не взимат малумни решения, те вземат лицемерни и облагодетелстващи себе си решения. Това вече на всички е ясно. Но на народа не му е ясно едно друго нещо. След като го обезкървиха, след като изнесаха децата му, образованите навън, защото това беше либералното възпитание, както казваше един бивш министър на образованието, предишния, учете деца английски, ще трябва, когато излезете навън. След като съсипаха всичко, чудно ме, какво ще правят сега, бе? Останаха само цигани. И то... Има цигани и цигани, да. Останаха само цигани. Останаха само старци. Сега какво ще правят? Тяхните деца са навън. Въпросът ми е, ще има ли давностен срок за престъпленията, които направяха към народа български? Защото аз съм на мнение, че не трябва да има давностен срок. Никой не попита народа иска ли да влиза в НАТО. Нямаше референдум, влязахме си. Никой не попита народа искаме ли Европейски съюз. Не, приехме го, давайте юруш. Ама тая колония, която направиха, такава колония англосаксите не са правили в Индия. Нищо, че са ги разстрелвали от топовите там. С местния башибузук или местната преторианска гвардия, която е в парламента. Всички единодушно си такаха стана. Сега ги питам тях. Искам тях да попитам. Какво ще правим сега? Кой ще остане тук? Аз искам моите деца и внуци да живеят тук и да живеят с дигнат високо чела, че са наследници на една древна цивилизация. Не сме прост народ. Не казвам, че сме прост. Но тези хора, които ни управляват в момента, имат ли смелостта да откажат нещо на разпоредбите от Кодекс 16. Там е въпросът. Е, тези двете са от 2001 година.
спирането на Белене, ако трябва да сме честни, един път 98-а, Сергей Станишев след изваждането на Румен Овчаров от правителството, и втори път 2008, извинявам се. 2011 от Бойко Борисов. Не сме прост народ, верно? То е верно, що си го преизбираме? Нали не сме прост народ? Убеден съм, че не сме прост народ. Само, че ние преизбираме този, който ни лиши от възможност основния източник на енергия да е с тая цена, а не стая. Това е. Моя син големия си живее тук в България и работи. Малкият ми син учи в Москва. Това не значи, че съм руски шпионин. Аз съм, не знам дали съм прав, но съм убеден, привърженик, че всеки от нас трябва да направи възможното децата му да останат тук. Не слагам целия период от 89-та година до сега под един знаменател. И мисля, че няма да бъдем справедливи. Защото Белене в периода 2004-2008 година се работи много активно по рестартирането. Това е период, в който по-скоро 2005-2006-2007 година много активно се работи по Южен поток. Така че аз не мисля, че няма да бъдем справедливи, ако кажем, че всичко е под един... Всички са мъскари. Не мисля, че... Значи, много е лесно да кажем, отвънка ни смачка. Но, като говорим за трети и четвърти блок, от едната страна Първанов в Европейската комисия казва, тези два блока трябва да бъдат, като президент, трябва да бъдат съхранени, защото първо, второ, трето. И не мога да се сетя кой беше тогава председател на комисията. Вика, не бе, това е писмото, дето вчера ни го дадоха вашия външен министър и министър Кунева. Готови сте да го закриете. Моля? Той никой не го е поискал от Европа на Кунева. В так критична форма никой не го е искал. За трети и четвърти блок говоря. Първи и втори им изтичаше срока. Казвам го, защото е горе-долу в нашия регион и защото съм се интересувал от въпроса. Така че да казваме, че някой отвънка винаги ни го причинява, че кой иска от Филип Димитров да сипе селското стопанство? Неудобно ми е пред професор Люцканов да говоря на тази тема. Кой го иска от Филип Димитров? Никой. Един от тогавашните фактори беше питал, кога ще купаете чемик. Сега има паметник в София, той е фактор. Лека му пръсна човек. Значи да не оправдаваме всичките престъпни политически решения с отвънка така исках, от Козяк така казах. Не заради друго. Просто няма да е вярно. Аз съм ръководил система, която е с много висока степен на чувствителност. И съм работил с американци. Никой от тях в нито един разговор не е поставил въпроса за разузнаването по линия на първо главно управление, по линия на второ главно управление. Ако е имало някога някъде интерес, е бил само от политическата милиция. И нищо друго. Така че да се опитваме да си обясняваме нещата само с външни фактори. Пак казвам, един човек, който пита кога ще купаем чемика, него какво го интересува, какво е бъдещето на селско стопанство като цяло. Друг е въпросът, че за съжаление нещата са така устроени, че не мога да търси съдебна отговорност на те, които закриха трети и четвърти блок. Защото всичко се легализира през решение на правителство, всичко се легализира през решение на Народно събрание и няма как да потърсиш отговорност от... Не ви разбрах. В общи линии да, в тези случаи. В тези случаи нямаме никаква... И то не е безотговорност. Това не е колектив. Това е колективно престъпно деяние в ущърб на обществения национален интерес. Господин Петков, очаквате
Очаквате ли учредяването на нов политически проект, свързан с президента Румен Радев? И кога, ако очаквате? Не мисля, че това е актуален въпрос. Първо, защото президента Радев има още 3 години от мандата си. И второ, защото не виждам около него хора, които се биха ангажирали с изграждане на партийна структура. Не коментирам дали има хора, които разбират тази дейност или не, защото това е отвратителна дейност, вярвайте ми. Изпитвал съм го и на гърба си, и близките ми са го изпитвали и така. Не, смисъл, че е тежка работа. Така че не мисля, че въпрос е актуален и не считам, че той би тръгнал да се занимава с такова нещо. Не само поради противоконституционен характер. Не само за това, че той формално никой няма да му и даде тази възможност. Независимо дали на него му се иска или не. Това става успешно ли изпълнява ролята си на президент? Днеска става 2 години. Ами аз мисля, че в някои неща имаше много силни позиции. Но мисля, че с някои неща се, как да кажа, има една непоследователност и преиграване. Значи той за 2 години има толкова наложени вета върху закони, колкото Първанов и Плевнелиев по за един мандат. Не винаги ветото е решение. Може да се спори, може да се търсят аргументи. Второ, аз не мисля, че той натоварва консултативния съвет по национална сигурност в необходимата степен и предразполагащата степен. Що не се инициира тая дискусия за недопускане изграждането на нови, той е главнокомандващ, на нови военни формирования? Не, говорим за, и за формирование, и за бази. Защо не постави този въпрос в консултативния съвет и консултативния съвет да излезе с ясна позиция? Аз мисля, че това е негова грешка. Той беше, как да кажа, не съвсем последователен. Един път, когато беше с полския президент, една незаслужена агресия срещу Русия, на следващия ден буквално, айде, да не е било следващия ден, следващата седмица, с много силна проруска позиция. Такъв тип непоследователност не е добре за България. Не коментирам за него в личен план дали е добре или не. И нещо, в което и аз, и ние като партия сме убедени, диалога е нещо повече от необходимо, нещо задължително, междуинституционалният диалог. И той е държавен глава. Той би трябвало да търси диалог с правителството. Аз не коментирам просташкото поведение на Цветан Цветанов. То не заслужава да бъде коментирано. Той агресира президента сутрин, обед, вечер с и най-вече без повод. Всъщност с повод да присъства в медиите. Този елемент на омраза, на насаждане на омраза е вреден като цяло за страната. Защото ние говорим, че сме си изгонили децата, че така, че така. Откъде тръгва омразата? Омразата тръгва от парламента. Ние мразим вас, вие мразите нас, ние мразейки си се плюем по телевизията, децата какво гледат? Значи никой не си зададе за тези 10 години въпрос, и не само 10. За колко седмици имаме ученици да не са били учители? Колко седмици имаме да нямаме бити лекари? Ма тая агресия тръгва от някъде, тя не е паднала от свише, тя не е, защото днеска българина се е събудил по-лошо, отколкото е бил вчера. И че днеска българин изпитва потребност да иде да си набие лекара. Айде да сме по-ясни, българския гражданин. Циганин ли е, турчин ли е, българин ли е, това е друг въпрос. Така че не мисля, че днеска има обективна възможност да се структурира политически проект около президента Радев. Ако нямате други въпроси, ви благодаря много за времето, което отделихте. Благодарим и ние за приятната покана. Надявам се, че... Той елемент от тая убеденост, че трябва да се говори на тая тема, защото като не говорим, проблемите не отпадат от само себе си, а се задълбочават. Да. Благодаря ви още веднъж. Благодаря на всички. Благодаря.